Добре, ти за какви теми обичаш да говориш? За всякак. Добре, нещо по-конкретно. Конкретно. Попадам в своя среда. Моята среда е лукс, пара, спокойствие, скъпи неща. Тук не ги намирам просто. Така изразявам щастието си. Как? Като се смея без причина. Виждам. Аз не съм жена родена, за да бягам по тунеи пясъка камъни. Морето е превъзходно, красиво, но за гледане. Аз съм жена и не съм най-добрият спортист. Просто спорта не е моето. Аз изпитвам възбуда дори когато се храня. Това е екватора, ние се докосваме до него. Аз съм средата на планетата в момента. Ако това е планетата, ние сме тук. Стъпайки по тревата, по земята. Без значение, че имам само един чифт чехли. За мен не е важно това. За мен, аз знам, че ако аз съм щастлива, ще успея, ще скупя още много чифтове чехли. Обожавам да се храня, обожавам да се докосвам, обожавам да изучавам. Аз нямам търпение да се видя отстрани как изглеждам.